Здравейте отново, скъпи приятели! Бих искал да ви поканя на 5 октомври в кино Синеграм в София Ринг Мол от 18 часа на една среща, за да зададете директно своите въпроси и да получите отговори веднага, а не по начина, по който го правим сега. Много години има много предложения за това веднага да получавате отговори на вашите въпроси, които технически е много сложно да се осъществи. Затова ви каня сега отново на 5 октомври в кино Синеграм в София Ринг Мол от 18 часа. Ще има билети за това събитие, които са на разположение в Ивентим.